Агар и Исмаил. Вече 10 години Авраам и Сара живели в Ханаанската земя, но все още нямали деца. Тогава Сара осъзнала, че на нейните години не може да има деца. Тя предложила на съпруга си Авраам да се ожени за слугинята й Агар. За да му роди дете. Слугинята забременяла, възгордяла се и вече не уважавала господарката си. Сара се оплакала на съпруга си. А той и позволил да прави с нея каквото иска. Сара се държала толкова зле с Агар, че слугинята решила да избяга. След дълго ходене из пустинята, слугинята стигнала до един извор. Там и се явил ангел Господен. Той й казал да се върна при господарката си и да й се подчини. А когато се роди детето, да му даде името Исмаил, защото Бог е чул нейното страдание. А Исмаил означава Бог чува. Агар се върнала при Сара и Авраам. След време родила син, когото нарекли Исмаил. Така Авраам станал баща на 86 години.